Здравейте хора! Здравейте хора! Днес съм при баба на гости за 1-2 седмици и ние ще пробваме нещо дубайско за 1 песо. Буквално ето го. Да, дубайско е буквално. Ето. Отварям го. Не знам къде да пробва с мене. Ма ще го видите у някой клипче. Буквално изглежда феноменално. Яйце. Хапа. Буквално много яко. Аз мисля, това струва седно. Аз ако би го ценила, 10/10. Буквално много ми харесва. Буквално има дубайско, буквално много хубав. И как да ти кажем, има като бомбон вътре. Много е хубаво, буквално. Той струва 1,50. Аз ако съм, бих го продал за 2 лева. Това е огромно. Е много хубаво. Страхотно. И сега наистина обичам много сладко. Затова казвам чао. Реших да ви покажа моята баба хубава. Кажи здравей. Здравей. Добре, сега приключвам видеото и пак ще се включим с батовчет ми, кога дойде.